Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването «Вяра и общество». Предаването, което не се опитва да спестява истините за състоянието на нашата църква и духовност. Преди няколко броя ви срещнахме с личността на един необикновен наш съвременник. Един беден старец, който се оказа най-щедрият дарител на главния храм на православна България – храм-паметника Свети Александър Невски. Това е дядо Добри от село Байлово. Не свършват вашите писма, в които не изподеляте вълнението си от срещата с добрия дядо Добри, както мнозина от вас го наричате. Мнозина от вас не споделят и личните си впечатления от неговите добри дела, свързани с безмълвното дарителство на един или друг манастир. Нашата редовна зрителка Вера Делае, например, ни позвани от Париж, за да ни каже как през лятото видяла дядо Добри да оставя пачка с пари върху мощите на свети Йоан Рилски в Рилския манастир. Няма писмо, в което да не се пожелават още дълги години здраве и живот за 96 годишният старец, с благодарността, че това, което прави, е достойно за нашия голям поклон. В писмата си до предаването всички вие настоявате да повторим отново излъчения от нас материал на 27 ноември. Едно желание, което екипът ни изпълнява с удоволствие, давайки си сметка, че не дядо Добри има нужда от реклама, а всички ние от неговия пример. Не е за вярване наистина, че най-големият православен храм на България изпитва постоянно недостиг на средства. Както не е и за вярване, че точно Патриаршеската катедрала, в която поне веднъж месечно служат всички български митрополити, в която на година влизат десетки чуждестранни делегации, коя от коя с по-висок ранг, катедралата, която е символ не само на българската църква, но и на цяла България, точно тази катедрала има за свой най-щедър дарител един беден старец. Не ви се вярваше, и то не е за вярване, но най-щедрият дарител е дядо Добри. Този, който всички го познават, е облечен в национална носия и който прави поклон пред всеки го. И точно този дядо Добри миналата година чисто и просто дарява на църквата ни 35 700 лева. Ето ги тук са. Той. Човек като познава дядо Добри ще каже, не е възможно това нещо. Ето. Той е толкова беден и скромен човек. Ви държа тук документите. И това е най-големото дарение, което е от десетки години тук, за този храм. Чудих се къде да открия дядо Добри, за да го снимам. И ето, че само след час той тихичко влезе в храма, за да се посвети на мълчаливия си подвиг. Мнозина го смятат за просек. А всъщност този 96 годишен дядо с пенсия от 160 лева, всеки ден, когато не вали, идва от своето село Байлово в столицата, за да събира стотинка по стотинка и левче по левче. Но никога за себе си. Един човек, който ден след ден идва от къщи на десетки километри тук и проси от хората и се кланя на хората и събира къде е по стотинка, къде е по лев, къде е по 2 и той ни дари 35 700. Убеден съм, че мнозина софиянци са виждали дядо Добри да стои край вратите на един или друг столичен храм. Така година след година с чашка в ръка той е събирал средствата и ги е давал на своя позната, за да ги внася в банка. Най-напред помага за възстановяването на Елешнишкия манастир. После през май миналата година отишъл при служителя, който отговаря за финансите на Свети Александър Невски, и му казал само: «Ела да ти дам пари за църквата». Когато попитах дядо Добри защо ги е дал точно на този храм, той простичко обясни. Събидиме до манастир и граден манастир, обставени, възстановяваме, много и не правим, подновяваме изпаднали такива, дека не са лишини, така изпаднали и никой не лови и че имат нужда
вдигане да поправям и така ги поправям. Напразно търсих да зърна в квитанциите името на някой прословут нашенски бизнесмен или грамогласен политик, който да е дарил нещичко на Патриаршеската катедрала. Но не би. Нямаше такива имена. Името на дядо Добри от Байлово и сумата, която беше дарил, плющеше като шамар върху всички тях. Оядени, самодоволни, самозабравили се. С фалшивите си благотворителни кампании, иначе перфектно пресметнати като изгоден пиар. Докъде се е докарало обществото ни, щом е стигнало до там? Най-щедрият дарител от всички нас да се окаже един грохнал и беден старец. И когато след време църквата ни призове да дадем своята лепта, за да се възстанови благолепието на Патриаршеската ни катедрала, не се оправдавайте, че няма как да помогнете. Защото дядо Добри от Байлово всеки ден ни показва, че това е възможно и без много шум. Безмолвният Христов войн, който посреща всеки с поклон и изпраща с думите «Радвай се в Господа». Странник в света или истински жив светец, който дори не забелязваме. Същия материал, който току-що видяхте, веднага след първото му излъчване и качването му в интернет страницата на нашата телевизия на 27 ноември, беше копиран от наши зрители в интернет пространството. Само в 10 дни след това този материал за дядо Добри е гледан в интернет над 40 000 пъти или средно по 4000 пъти на ден. По-голямо признание за делото на този изключителен православен българин едва ли може да има. Екипът ни е трогнат, че това послание на вярата и добротата очевидно вълнува все повече наши съвременници и, съдейки от интереса в интернет, сред тях и огромен брой млади хора. Сега казвам добре дошъл на Пламен Сивов, редактор в Православен сайт, на когото нашето предаване е благодарно за популяризацията на този материал в интернет. Здравей, Пламене. Здравей. Ние винаги така сме разчитали на вашата приятелска реклама, но какво този път те накара, за да обърнеш такова внимание на материала за дядо Добри, освен че вашия сайт също е публикувал текстове за него? Ние сме публикували текстове, публикували сме в видеоемисията на портала също информация за дядо Добри и материали за него, а преди 10 години вече, мисля, станаха. Аз лично и фундацията, която ръководя, фундация Покров Богородичен, бяхме ангажирани с продуцирането на един филм, в който една хубава част беше именно посветена на дядо Добри и аз от тогава всъщност знам за него. Няколко пъти съм имал лични срещи с него на прага на храм Свети Александър Невски. Спомням си, тогава дъщеря ми беше съвсем малка, може би на 2 или 3 години. Той се наведе на това много малко дете и му целуна ръка. Това мене дълбоко ме впечатли тогава. И винаги неговия образ някак си е стоял като някакъв символ за мене за смирение, всъщност. Аз виждам, че и в интернет, сега и с излъчването на вашия чудесен материал, така зачестиха едни такива словосъчетания и думи, свято, свят човек, изобщо българина някакси се опитва да усети светостта в нещата, които го заобикалят, в хората, които среща. Аз не знам за тази святост какво може да се каже. Това, което аз виждам, е смирение. Смирението със сигурност е един от основните атрибути на светостта и в този смисъл хората може би имат правилна интуиция в тази посока, но нека не забравяме, че светостта е някаква изключителна тайна между човека и Бога, нещо, което се случва в едни нива, до които ние нямаме кой знае какъв достъп. Но това е историята за моя интерес към дядо Добри и когато видях, че още в анонса на предаването, че една от темите ще бъде за него, си казах, ето това е нещо, което наистина е много интересно. Самия факт, че той е най-големият дарител, както се оказва на храма Свети Александър Невски, за мен е топ новина. Уникалната сума от 35 700. Да, това наистина е невероятно. А този интерес в интернет, как може да си го обясним? Това, което ми прави впечатление е, че
аудиторията, която проявява интерес към този материал и към тази тема, излиза далеч от границите на така наречената църковна аудитория. Това, което аз като редактор в православен портал, следейки другите православни сайтове, мисля, че комбинираната аудитория на всички тези православни сайтове в строго църковния смисъл е десетократно по-малка. Тоест, хора, които проявяват интерес към темата, са хора, които са извън църквата. Хора, които айде да не казвам ожесточено, но трескаво търсят в съвременната действителност добри примери. Това е един от редките случаи, когато новина, която не е скандал, която е свързана с църквата, предизвиква такъв огромен интерес. Хората искат да виждат добри примери, искат да виждат нещо истинско и се стремат към това. Аз си спомням един от коментаторите във Фейсбук групата за Дядо Добри, която също е много така набъбнала след вашето предаване, беше писал, хайде да съберем, така спонтанно, хайде да съберем някаква сума и да му дадем на Дядо Добри. След това самият той беше осъзнал абсурдността на това желание и другите бяха коментирали, че не от това имаме нужда. Ние имаме нужда от молитви, имаме нужда от просто от едно съприкосновение с този човек и най-вече от един светъл пример в живота си, какъвто е той. Нещо, което не се поддава на никакви обяснения, не се поддава на това да го сведем просто до някакъв благотворител, защото той не е обикновен благотворител, той е човек с много специално отношение. Аз лично, ако трябва да бъда честен, ми е трудно да възприема една такава благотворителна кауза, ако я възприема само като кауза, да даде много пари на свети Александър Невски. Не съм сигурен, че това би било за мен приоритет. И много често даже съм се изказвал критично срещу това да се дават големи суми на храмове и така нататък, защото според мен нуждите в българската църква са малко в по-друг план. Но аз не мога да кажа нищо за този човек, който е решил по този начин така да изрази своето смирение и да помогне на църквата. И това е нещо, което трябва да бъде абсолютно пример за всеки един от нас. Казваш добрия пример, хората видяха в него добрия пример. Означава ли това, че този пример май е единствен в България, който ние виждаме? И затова той се радва на такъв наистина невероятен интерес. Да. Мисля, че това, което е много важно да се каже, е, че хората някак си свикнаха да свързват църковните примери с външно благополучие, с едно особено театрално присъствие на сцената на обществения живот. И когато се появи един такъв човек, едно такова лице, сякаш излязло от някаква картина на руски художник от миналия век, жива икона. Това е наистина жива икона. Хората реагират не просто благоразположено, а реагират с възторг. Значи ние не виждаме тук един човек в прекрасно облачение, не виждаме един владика в прекрасна кола, не виждаме някой, който се изказва компетентно по въпроси, които не разбира от църковния амвон. Виждаме един човек, който почти трудно може да говори, но в същото време поведението му и атмосферата, която създава около себе си, носи много повече църковност от всички тези, за които намекнах, взети заедно. И това е, което прави и материалът и изобщо темата за Дядо Добри толкова уникална. И аз се надявам все повече хора да се замислят над това. Липсва ли обаче този пример? Липсва драматично. Липсва драматично и аз не казвам, че всеки трябва да се облече в вретище и да тръгне по този начин да събира пари за храмове, защото това е неговия път на Дядо Добри. Но всеки от нас там, където е поставен, трябва да разбере какъв е неговия път. И това, което можем да вземем пример е степента на смирението на този човек. Да не се опитваме да го тълкуваме, да не се опитваме да го анализираме, да се вдъхновим единствено и само от наличието на това смирение и от така от неговия мащаб. Нещо, което лично мене ме потреса дълбоко. Този огромен интерес, който за нас особено видим в интернет, не обяснява ли по някакъв начин и не е ли свързан с някакъв вид национално изкупление? Това, че ние виждаме в лицето на Дядо Добри това, което ние все още не сме. Един от посетителите беше написал, ако всички българи бяха като Дядо Добри, България щеше да е велика. Ако имахме още 10 такива, пак щяхме да сме велики или пак щяхме да сме на съвсем друго положение. Аз понякога си мисля, че смисъла на присъствието на едни такива личности, наистина мащабни личности, колкото и да е мъничък той физически незабележим и беден и така нататък, всъщност оправдава цялото това наше съществуване. Всички ние, които се возим в коли, които се
щураме напред-назад в ежедневието си, опитвайки се да постигаме някакви цели, които в повечето случаи са въобразени и в повечето случаи са несъществени. Един такъв пример някак се обръща тотално перспективата, в която сме поставени. Помислете за това как наистина в България в момента е много трудно да видиш истински заразителен пример за нещо добро. И всичко това, което в момента се тиражира като коледна благотворителност, като дайте да дадем, като изпратете СМС, като вижте тук този артист или този певец, колко нещо да прави. На този старец. Виждате колко е абсурдно и колко му липсва простотата и естествеността на този жест, който прави този човек, което за него не е само жест, а е начин на живот. Ако ние успеем поне мъничко да вземем пример от това как благотворителността и това да живееш заради другите, а не заради себе си, се превърне в част от нашето житейско кредо, мисля, че наистина България ще бъде едно съвсем различно място и най-вече ние ще бъдем едни по-добри хора и по-близко до това, което Бог иска от нас. Нямаш ли усещането, че този безмолвен старец до църковните врати е една много по-силна църковна християнска проповед, отколкото всичко това, което чуваме в храма, колкото и така да е абсолютно като твърдение? Един голям светец беше казал, че човек трябва да си отваря устата и да проповядва в крайен случай. Тоест, проповядвайте винаги и навсякъде, но говорете само в крайен случай. Тоест, поведението е най-истинската и най-съвършената проповед. И той не е само дело добре, не е само пример на проповед, той е и пример, бих казал, на църковна критика. За всички и нас, журналистите, колегите, които се опитваме да критикуваме действителността в нашата църква и да изваждаме наяве и слабостите, мисля, че за нас също това е много важно напомняне за същинските измерения на критиката, за това, че всяка една промяна, всяка една критика трябва да започва от най-малко от самоиронията, ако не от нещо повече. Не е ли критика обаче и към тези, които са в храма, а не пред него? Със сигурност. Със сигурност. И които са в ултара също. Послание за какво е този старец? Послание за това, че не всичко е изгубено. Ако и такива като дядо добри изчезнат, няма да има смисъл да оставаме в тази страна. Със съжаление, мога да го кажа толкова драматично и драстично, защото наистина мисля така. Ако ние нямаме дори такива малки прашинки, може би ако не святост, то поне пак казвам смирение, на които да се осланеме, а не да се налага да ходим в чужбина или в съседни православни страни, за да виждаме там какво може да бъде църквата, какво може да бъде мирянина в църквата, какво може да бъде християнинът в света, тогава като че ли наистина всичко изглежда много загубено. Но хора като дядо добри връщат надеждата в това, че Бог не е създал църквата си в България за поругание, напротив. Звучи наистина все пак обнадеждаващо. Мисля си, водим с теб този разговор, не знаем даже и в момента дядо Добри къде е, дали не продължава да върши тихия си подвиг. Колко са странни нещата и абсурдни понякога. Той дори, според мен, няма и представата, че е герой в интернет, има толкова много приятели. Да, той не обича да го снимат, не обича да му взимат интервюта. Това го знам с хора, които са се опитвали да го правят. Да, и с нас не беше особено лесно. Да изваждат повече и повече информация. Личната му история има някаква драма в нея, със сигурност, но това не е толкова интересно. Пак казвам, това, което е той като личност, това, което той носи в себе си като някаква светлина, това е нещо лично между него и Бога. Това, което ние виждаме навънка, са само, как да кажа, ако трябва една такава аналогия, тия Божии енергии, които строят от този човек и които са много важни за нас. Дано стигат по-често до нас и ние да ги усещаме. Благодаря ти за този разговор. Надяваме се, уважаеми зрители, че до края на годината интересът към дядо Добри ще продължи да бъде все така голям и че той ще спечели още много и много приятели. Пак казвам, не заради неговата реклама, а заради неговия пример към нас самите. Да, става въпрос за една безкрайно симпатична рубрика, която се нарича Face TV.
Със следващия репортаж ще ви разкажем една приказка за вярата. Ще ви разкажем за добрия дядо Добри през призмата на Фейсбук и през погледа на всички, които го познават. Той е помагал за реставрацията на църквата на Еленишкия манастир, дарил е на Байловата църква Свети Кирил и Методий, която преди да го подслони е била пред разрушаване. В списъка на добрините, които е направил възрастният човек, за който само след секунди ще ви разкажем, са и храмовете в Горно Камарци, Калофер и Поибране. Но освен всички дела, той дарява и вяра на най-малко 7550 човека. Всъщност, може би познавате дядо Добри от предаването на Горан Благоев «Вяра и общество», но вижте сега репортажът на Боряна Недялкова. Старец дядо Добри едва ли знае, че има 7555 почитатели във Фейсбук, които разказват неговата история, коментират и употребяват думата вяра повече, отколкото в тяхното ежедневие. Няма и как да знае, защото 96-годишният дядо живее далеч от комуникацията, сякаш в свой свят, заобиколен от книги, от молитва и вяра. Мнозина го наричат светец от Байлово и вярват в това. Погледът му сам говори с изкрящите детски очи, изпълнени с мъдростта. Всеки, който го е виждал покрай Александър Невски или Свети Седмочисленици, няма как да го забрави. Белбрадият старец, облечен с дългата власеница и с галошите, които носи и зима и лете. Всеки е чувал историята за това как пътува пеша от Байлово, за да стигне до своята обител църквата. Той е свещен човек, свят човек е той. Той живее дълги години в манастира, в Рилския манастир. Миналата година дойдеха и го взеха тук, не знам дали ви казаха, и го закараха на Атон. И там стоя може би 3 месеца и казваха, че не иска да го пускат да напусне манастира. Да. А видяхте ли как живее там? Видяхме и ние го потърсихме в село Байлово на 43 км от София със свито сърце, защото го притеснихме в неговия дом, храма, и го открихме. Зад малкото прозорче с малка книжка в ръка. Не искаше камери, отказа да говори, но каза поучително, че не му трябва такива неща, че телевизията е дяволска работа. Стига толкова. Не ми гледа работа. Не разбирам нищо. Но ние разбрахме дори от тези думи, че това е един човек отдаден на времето, единен с Бога. Живеещ в малък свят на своята собствена ограда от надежда, думи, имащи смисъл и желание за спокойствие. Искрено съжалихме, че го притеснихме в желанието си да се докоснем до неговата мъдрост. Но понякога любопитството наделява над желанието да се смирим и да оставим личния живот на хората, единствено и само ръководен от тяхната воля. Без да се бъркаме, за да покажем поредната лична история на екрана за сметка на личността. Но Фейсбук я показва с коментарите на хората, за които дядо Добри не е от този свят. Той просто е нещо искрено, което кара хората да се просълзяват. Неговият лик и дело са подвиг. Дори без да го познават, го наричат най-чистият и достоен човек в нашата държавица. Като от приказките, но и истински, казват други. Той живее в една къщичка, има там в черквата и там се живее. Но иначе всичко, което събира той от вид просиели, да го наречем, или милостиня му дават, особено чужденците пред Александър Невски го търсят и всеки дава някаква лепта там, като имат предвид неговия външен вид, облеклото му и така нататък, и го сметат за извънземен ли, какъв не знам. Дядо Добри е един много добър човек, който той оправи тук църквата. Като има някои животинки, които са навънка, той ги събира, отглежда ги, храни ги и така. Той също може да помага на други стари хора, цепи дърва, въпреки че той е много стар, той е на 96 май, години. И той много помага на хората. Някой път сме го виждали в маршрутките за София, по рейсовете. Събира разни средства и дава за разни манастири. Елешнишкия манастир беше дал пари да го ремонтират там и така нататък. Сега, преди един ден научих от телевизията, че от Александър Невски там говореше някакво лице духовно, че единственият човек, който е дарил на храм паметника 35 700 лева, това е дедо Добри от Байлово. Сметат го за светец. Там ми е казвал косата винаги да ми е сплетена, дълга, като на Дева Мария и такива неща.
Уроците на дядо Добри можете да видите и на страницата във Фейсбук, където всеки споделя чутото от него. Призив да бъдем по-добри. Променил ли се е светът, дядо Добри? Питат го, а той казва, че все по-малко хора търсят Бога. Но не се отчаивайте, защото отчаянието е лошо нещо. Трябва да се пази истината, казва той. Това е Божият път. Молете се на Света Богородица. За какво говори той? Най-вече за Бог. За него това е всичко. За хората пък дядо Добри е всичко, само заради един поглед и досега до извисения дух на човек, поел по дългия път на изкупуване на греха. С прашните обувки, смиреният живот, молитвата и огъня в душата на истинския християнин. Той няма легло, може би, още. Имаше преди години, сега го изхвърли и спи на един дюшек. Прави си хляб, сам си пече, меси си. Така че дядо Добри не е светец за селото, а за обществеността навънка, не знам какъв е, но се представя за такъв. Събраните средства ги дава за черквата, не ги харчи. Не е пияница, не е нищо друго. Добър човек като гражданин. Но той е възрастен вече, какво може да изискваме от него? Нищо не искаме. А ние от името на виртуалната група във Фейсбук искаме да изкажем едно благодаря за възможността да се докоснем до детските очи, с които дядо Добри озарява пътя си. Защото да видиш детската искра на вярата в очите на дете е нормално, но когато я зърнеш в погледа на